Добър вечер, уважаеми зрители. Неделя, а вие отново сте с Студио 18. Добър вечер и от мен. Подготвили сме ви отново интересни анализи и гости, както винаги и в днешното предаване. И започваме крайно неприятно с темата за коронавируса. Няма как. Доста притеснителни стават резултатите. Даже, ако трябва да бъда съвсем честен, се изумявам колко спокойно вече приемаме стотици болни и нещо, на което, за съжаление, не обръщаме сериозно внимание. Тогава, когато стояхме затворени вкъщи и разни странни лекари ни обясняха как, виждате ли, много ниска била смъртността от коронавирус. И сега с нарастването на заболелите много драстично се увеличава смъртността от коронавирус. СЗО посочи 10-те държави с най-много случаи на коронавирус. И едва ли някой ще се изненада, но 4 от тях са на Балканите. За щастие, все още България не фигурира в тях, но това абсолютно нищо не значи. Сметка на това, Северна Македония, разбира се, е в списка. Румъния най-вече. Лично мен ме притеснява най-много това, че не се потвърди предварителната прогноза, че когато настъпи лятото и когато времето се затопли, този вирус едва ли не ще изчезне. Така бяхме подготвени от хората, които разбират уш от тази тема. Да не казах, че ще изчезне, но че ще стане ленив, доста по-уморен. Всъщност, ситуацията е съвсем различна. Не бива да забравяме, обаче, разбира се, че за първи път се увеличи толкова драстично броя на хората, които се тестват, така че няма как при тестване на 3000 човека, като абсолютен брой, резултата да е идентичен с когато си тествал 600 и 700. Другото, което лично мен ми е много интересно и с интерес слушам и наблюдавам, за съжаление, пак разнопосочни сигнали от страна на водещи медицински специалисти, е дали така нареченото тях вирулентност на вируса намалява, т.е. дали не по-леко не вече неговите симптоми не са по-леки, по-лесно да не се, по-лесно да, нали, да минава цялата тази история. Наистина е притеснително, защото ние виждаме как за първи път имаше вчера информация за това, че в София вече има дифузно разпространение. Да, още онзи ден беше, да. Тоест, не е вече на огнища, както преди се успокоявахме, че са в тия махали, или пък в тия градове, или пък в този цех за производство на дървени играчки в Доспат, или еди къде си. И това означава, че особено в летния период, в който имаме доста така отпуски, обмен на хора и на вируси. Не съм сигурен колко още отпуски имаме. Ими, хората ще пътуват, бъди сигурен. Аз имам 4 дни още. Аз по естеството на моята работа имам премного и съм доволен. Да, наистина, много е притеснително вече. Особено тезата с дифузното разпространение. Аз знаеш, понеже и така Кунчев и български министър-председател говориха за футболните мачове и поведението. Аз бях на 2 от мачовете, за които се споменаваше, че не е добре. Смея твърдят, че там, където бях, мерките наистина се спазваха, но те бяха свързани най-вече с личната отговорност на хората. Тоест, наистина бяха по този начин решили да спазват дистанция, но изуми ме просто начинът, по който действа всъщност една част от софийската публика, тази, която подкрепя ЦСКА тире София, които винаги се събират на куп, попълват един плакат COVID-19 новия световен ред и сякаш да ни покажат, че всъщност тях не ги интересува да се събират на куп. Направиха го и в матча срещу Левски, и в матча срещу Ботев по финала за купата, където пък, нали, по наредба на здравния министър трябваше да има 1000 души в сектор. Техният сектор Г беше повече от половината препълнен, което говори за 2500 поне души там. Това демонстративно неспазване на нещата. Давам пример с футбола. Не защото съм от Левски, искам да уязва другите, а защото по-голямо събиране на хора от това няма. Макар че, нали, когато говорим за дискотеки и за заведения, там е още по-опасно, защото може да не са толкова събрани хората, но пространството е затворено. Стадионите поне са ни отворени. За добро или лошо, все още са ни отворени стадионите. Това е опасност, безспорно. Както и самото развитие на ситуацията с този вирус, вече започва да става огромен проблем. Ние сме говорили преди, ще го кажем и сега, вече и съвсем за българската икономика, защото тъкмо се беха приготвили вече някакви чартъри да идват.
с голям зор, оня ден каца на първия чартър с холандци. Нали, в условията... Да, с при условие, че примерно още да кажем, 30 или 40 са отменени. Това ще нанесе жесток удар на нашия туризъм. Сега българското Черноморие, което най-вече е притегателен център за чуждите туристи, може би ще бъде най-засегнато. Тоест, виждате как от един обикновен здравен проблем, от само здравен проблем, той вече се превръща в един многопластов проблем. А иначе отговора на първия въпрос, който нали, поставих в началото, свикнахме вече, като че ли ни е по-малко страх. Не знам добре ли е, не е ли добре. Затова се случва, това хората някакси стават по-немърливи към тия мерки, които преди истерично спазвахме, нали, едва ли не треперехме, тъпчахме се от сутрин до вечер с витамини и какво ли още не. Сега вече като че ли нещата едва ли не са отминали. Не знам, аз много се надявам, че както не познаха за това, че почти ще замре в лятото, така се надявам, че няма да познаят и за потенциалния втори пик късната есен. Да видим. Това с непознаването за втория пик през късната есен е двояко. Смисъл, може да се окаже, че втория пик е сега, тогава ще е третия. И пак няма да са познали. Не знам. Наистина, смеем се обаче... Да не влизаме в такива черни сценарии, защото съзнанието на хората е достатъчно поразено и до момента. Просто много е важна личната отговорност. Аз искам да поздравя Рези и Благоевград, че го убиха премиера, намериха си ли го направиха при посещението в Рилския манастир. Така трябва, не защото българският премиер е зависим от 300 лева или че по някакъв начин едва ли не някой се прави на важен. Така трябва да се покаже, че всъщност мерките са за всички, трябва да се спазват. Ето аз ще дам един пример. До сега през цялото това време, в което имахме пандемия, тогава, когато сме се заседали Общинския съвет в Елин Пелин, малко или много винаги е имало поне една трета от съветниците, които не си слагат маските, въпреки че сме на закрито и така нататък. Сега, след тия глоби, които наложиха и на премиера, и на политиците, на всички, в петък 21 общински съветника, 21 маски. Нямаше мърдане. Нали? Всичко беше както трябва. Така че очевидно има дисциплиниращ ефект подобни мерки. Вече навлизаме в класическия филм на ужасите във всичките му измерения и във външния вид няма как. Но извън шегата наистина трябва да бъдем отговорни, защото хората, в това число и ние самите вече, наистина неусетно някакси качели посвикнахме с това. Нали, ето аз казвам себе си, преди деца вика, през половин час тичах да си мия ръцете при всеко излизане навънка. Нали, бех изтрещял до степен да със спирт да си кофичките на киселото мляко и така нататък. Сега вече тия неща отдавна са приключили. Просто не може да се живее по този начин вечно. Няма как. И не можем и да се сърдим на хората, защото в крайна сметка, но поне основните неща, които трябва да се спазват, няма как. Да, в крайна сметка не един път и два пъти. Чухме не само в България, ами навсякъде по света говориха за това, че трябва да свикнем да живеем с този вирус и да вземем и постоянни мерки такива. Да, изолацията не може да продължава вечно. И нека като привържихте българското Черноморие да подразна пътя фенове на гръцкото Черноморие. На гръцкото Беломорие, по-точно, на гръцките морета, острови и така нататък. И да им кажа, че малко странно ми звучи. 500 случая в Румъния, 300 случаи 50 в Сърбия, 200 в Македония, 200 в България, в Гърция 2. На тебе как ти се струва тази история? И само да отворим една скоба и да кажем, че голяма част от хората в Румъния, Сърбия и Северна Македония традиционно почиват в Гърция, просто защото те нямат къде другата да отиват. Да. И румънците традиционно минават през България, както знаем. И същевременно има още един феномен. Имаше един отменен чартерен полет от Латвия, където много силна кампания се води. Не знам кой я така подклажда, че България има страшно много заразени и че дори ние сме прикривали истинския брой на заразените. Сами си я подклаждаме. Ние сами си правим тия кампании. Ние сами си правим кампанията срещу българското Черноморие. Ние сами си правим антирекламата. И защо трябва да въобще да не се връщаме за класически вицове и така нататък за българите? Ние сме си такива. Това е положение. Само да напомним на хората, и аз сигурен съм и ти, ходили сме в Гърция, там има някои по-добре направени неща, но в крайна сметка сега е време, в което оставете икономиката, собствената си безопасност помислете. Гърция е много по-голям пазар заради много повечето километри плажна ивица, която имат. Съответно привлича много повече хора от цяла Европа, да не кажа и цял свят.
Така че дори да съхраните здравето си, изберете българското Черноморие, а не ходете в Гърция, където може много, многото струпване на туристи от различни краища на света, всъщност да ви подложи на много по-голяма опасност. И ако решим дори още малко да кажем, да, окей, ние вече са свободни граждани, всеки може да пътува където си иска, няма нищо лошо. Харесвайте гръцко, турско, всяко море, няма никакъв проблем, но не е нужно да е за сметка на нашето Черноморие. Нали? Ако ние самите обясняваме колко е грозно, нали? Ако ние самите. Ние вече живеем в един глобален свят. Всички, аз имам примерно поне 150 приятели, които живеят в чужбина, сигурно и ти, всички други, като почнем да си препостваме ни такива снимки на някакви ужаси, няма как да е добре, но. И в крайна сметка. Може си замърсени морета има почти навсякъде в Европа, не сме само ние. Има. Но с полетите това наистина е голям проблем и не знам доколко. Аз имам, разбира се, познати, които имат дребен бизнес по морето с такова, те казват, че почти е компенсиран от гледна точка на числата бройката на нощуващите, само че идват българи. Когато идват българи вече, разбира се, цените са малко по-ниски. И съвсем различно. Но все пак сезона няма да е напълно нулев. Това не е малко. И само накрая да кажем, разбира се, ние с теб често, пък гледам, че търпим критики в интернет заради това, но често посочваме вината на самите граждани, на пасивността на гражданското общество. Да. Хващам се за това, че по принцип имаме навика да изтъкваме недъзите. Строителството на Алепу. Ние с теб сме категорични по този повод. Правихме една част, на която обърнахме внимание. Но нещо друго само искам да обърна внимание. Въпросният плаж беше известен като шофьорския и преди да се стигне до свлачището, инсценирано свлачище или не, няма значение. Всъщност отношението ни към този плаж беше доста неприятно от гледна точка на това, че го замърсяхме, като няма кой да чисти, съответно той не беше даден на концесия. Беше в едно ужасно състояние, разбира се, горе преди доста години и не в най-скоро време, което само по себе си показва ние как се отнасяме към природното богатство, което имаме. Тоест, когато беше наше, ние не полагахме никакви грижи за него, напротив, даже го съсипахме и унищожахме. И сега, когато някой друг реши да го експлоатира, чак тогава сетихме какво сме имали. Просто ценете това, което имаме, докато е време. Понеже казваш за ценене и за критика на това, че ни критикуват, разбира се, ние не бива да сме излишно скромни да кажем, че има и хора, които ни харесват. Те, разбира се, са по-интелигентните. И не можем да не кажем, че една от любимите ни теми е темата за Русия. Няма как да не споменем и за Русия, защото... Ние като коментираме Русия, често предизвикваме полюсно отношение. Ми Русия принципно е полюсна държава. Тя е общо взето или много харесвана, или много нехаресвана. Там много трудно се намира баланс. Мен какво ми заинтересува, не знам дали си му обърнал внимание, в момента започва един референдум в Русия, който парадоксално с демократични средства искат да доубият демокрацията. Защо с демократични средства? Защото все пак референдум е едно допитване до народа. Това е класическо така представителство на демокрацията. Всеки един може да отиде, да гласува по определен въпрос и така нататък. Но когато това средство се използва не по предназначение и когато е в една несвободна среда, каквато най-меко казано е средата в Русия, това води до много лоши резултати. Сега тук има един много по-голям въпрос, който едва ли ще го свършим днес, но той трябва да се осъди. Възможна ли е демокрация в Русия въобще, по принцип? Или не? Възможна ли е истинска демокрация, класическа демокрация, в една такава голяма държава, която има... Тук дори можем да не казваме и само за Русия, можем да сложим предвид и Китай, можем да сложим предвид и арабските държави, в които имаше арабски революции, които крушираха почти без изключение в тази посока. Доказаха, че там сигурност демокрацията не вира. Към момента, да. Към момента, да. Така че този ще бъде много интересен референдум, защото много често напоследък излизаха някакви информации, че видите ли рейтинга на Путин много сериозно намалявал, че вече имало за първи път широко народно недоволство, не само на дежурните опозиционери, нали, които са там. И е много интересно да се види как ще случи, макар че там като знаем избирателната система и принципа на Сталин там и за хората и за броенето, всичко е ясно, но нещата по принцип не са да добре, защото... Само да казвам на хората, които не са следили, всъщност Русия има огромен дефицит в пенсионната система, където всичко е буквално пред колапс. И това е проблем, който съществува вече повече от 10 години. Тоест, той се задълбочава все повече и повече. В България има проблем с пенсионната система, но със сигурност нещата така са горе-долу ясни, общо взето.
при нас се увеличават вноските, там не, които влизат в тамошния НОИ. Не се увеличават за разлика от България и оттам идва голяма заплаха. Съответно, рублата е тотално подценена, тя е почти сирената, а икономиката се крепи изцяло най-вече на добива на суровини и на петрола, където нещата закъсаха. Където е трета засада в един матч. Ако добавим и газта, ето така прокламираният турски поток, който в момента не транспортира руски газ. Тоест, добре, така, Путин беше изигран по тази линия. Общо взето, това на този фон идва референдума там. Понеже каза за тая тръба и сега се замислих. Когато са създавани тези смесени дружества, когато всеки си изгражда участъците в съответната държава, има едни планове какво количество газ ще бъде транзитирано. И сега като няма се транзитира, питам сега за чия сметка ще бъдат всичките тези огромни вложения, понеже тези вложения са огромни, не знаем, че са огромни. Ако е нещо, което е, нали, прословутите интерконекторни връзки, е окей, но тук става просто за един огромен проект, много мащабен проект. На тръбопровод, т.е. не, така, той не на хъп, а на тръбопровод, т.е. Да. Да направят разликата. Да. За това говорим за Русия, защото наистина там нещата са много специфични. Много голяма питанка има в отношенията на двама силоваци, диктатори, както искаш да наречи Путин и Ердоган, защото техните взаимоотношения много рязко се менят. Изведнъж някаква страхотна любов. Да, след това страхотна омраза и почти война. Ние забравихме, между другото, светът забрави поради всичките тези драматични неща, че имаме една огромна, даже минимум две огромни язви в Близкия изток. И в двете участва активно Русия, в двете участва активно Турция. На едното место те са в открит конфликт. Русия е пред открит конфликт с Китай поради редица въпроси в своите далечни територии. Така че ние в Близки изток и в Азия скоро ще имаме геополитически събития, без значение как ще върви икономиката, цената на петрола и така нататък, защото Китай все повече ще надига глава. Ние сме водили тук разговори по тия въпроси. Китай ще иска да става геополитически фактор. Той няма да иска да си остане просто фабриката на света. И само да кажем, че на този фон така тихомълко минам, може би преди седмица или две, едно събитие от индийско-китайската граница, където може в ръкопашен бой се бяха сблъскали индийските граничари с китайските и имаше над 20 убити в въпросния бой. Така че там наистина буквално ври екипи в момента. И като добавиш и това, че диалога между Северна и Южна Корея е в най-ниската си точка за последните 25-30 години, в които Северната комунистическа Корея взриви буквално помещението, където... Да. Това е символ. Това е символ. Там наистина положението не е особено добро. Черния хумор не е много хубав в тази ситуация, но ние сега в момента страдаме от едни бежански вълни от Африка. Представи си, ако хукнат едни бежански вълни от Азия, за какво става дума. Затова просто трябва да се направи всичко възможно, тия конфликти да се урегулират. Аз съм казвал и преди, че имах надежда, че в арабските държави може да се наложи този западен модел еталон на демокрация. Вече съм напълно убеден, че това не е възможно. Затова трябва да се намери този механизъм. Разбира се, не е необходимо да направят отново един диктатор. Трябва да се намери някакъв механизъм, по който тези хора поне да бъдат спирани да не идват насам. Ако трябва да е сделка, но трябва нещо да се направи. Бях чел преди, може би, година или две, всъщност един американски политолог от съвременниците, съжалявам, не му помня името. Но той много хубаво беше описал всъщност, че реално специално за държавите от Северна Африка, модела с тамошния диктатор до голяма степен отговарял на модела на американския президент, нали, в Съединените щати. И той каза, това си беше демокрация по тяхно, сега какво направихме, всъщност нанесохме анархия. Човекът се замисли, всъщност има доста истина в това, което той каза. Това е така, защото най-вероятно всички тези западни така, демократични сили, които участваха в тези събития, са очаквали, че ще има поне някаква критична маса от хора, които ще поемат и ще работят по тия правила. Оказва се... Източна Европа. Това, което все пак се случи в Източна Европа. Да, но Източна Европа, да, все пак е по-различно ниво на цивилизация, но те вероятно така са си го представили, защото те имат по-такъв краткосрочен поглед. Да, времето, да. Там какво се случи? Случи се, че дори и малкото хора, които играеха по новия ред, така да се каже, се изпокараха помежду си, почнаха военни конфликти, почнаха да се свалят, да си правят атентати.
И това нещо до такава степен ескалира, че дори и тия хора, които са отишли от другите държави, ушки им да пазят новия ред, там дори те си изтеглят войниците, защото вече става страшно. Добре, тук слагаме точка на нашия седмичен обзор. Единственото, което остава сега, е да ви пожелаем да бъдете с нашото предаване до края.